правим. Запал. Мъквай. Пала. 1, 2, 3, так. Знаеш нищо малко. 1. Чакай, настръхи долу. Настръхи главата. Хайде. 1. 1. Айде, бе! 1. Да, ти къде е? Дай си е тук, бе! Стига! Файно. Чакай да си кажа старт. Престани да е! Старт! Настърни си, добре. Престани да Какво се смешно? Какво ме вие, бе? Кой се вие, бе? Чакай, какво правиш, бе? Ние във въздуха ли играеме? Да. Така ще сме старците с този техник. Опа! Нищо. Ох, да. Чакай се за... Той не пада лесно. Хайде. Ти! Ай, какво трябва? Старт, къде? Ай, старт! Хубаве! Едно. Чакай, бе! 1, 2, 3. На те си го спустят. Да, Дай цялата. Да, цялата. Чакай, че малко. 1, 2. Чакай, айде, бе, какво? Чакай. Аз към тачките. Всичките. 2, 3. Айде, бе, педера. Махни си ръката. Малко се централно в стола, ама нищо ще дава пак, ще те разкърта с десата. 1, 2, 3, старт. Сила е го веднага. Предмеш си ръката, бе. Къде при тебе? Тук ли ви сложа, бе? Ако искаш. Ти сложи пек тук. Ау! Нещастни. Давай. Аз съм настрани. Аз съм настрани. Айде. Тук. Айде. 1, 2, 3, старт. Махни си тази ръка. Айде, не настрани по дяволите. Не, по ангелите. Махи се. Дай смени в стапа. Колко пъти? 10 пъти. Айде да скачай през нас. 1, 2, 3. Кръка! 1. Превери с кръка, бе! Орундел! Отпред си го прибирай! Отпред си го прибирай през другия! През другия, напред, бе, педерас! 1. Така да е удобно. 1, 2, 3, старт. Ти си отсядаш гащите. Какво си мърдаш гата, бе? Аз пола! Ти си мърдаш. Ти си я мърдаш. Клешка. Не, ти си я мърдаш, казах. Не, ти си го мърдаш. Няма какво мърдаш от 20 метра. Ето 5 точно. Пинчетка, айде, да, 5 косма. Айде, Отгоре. твоите, да, айде. 1, 2, 3. Айде, бе! Какво обаче боиш се едно? Да, ще сложа е така, не може ли? Айде. Махай се, бе! Престани, играй. 1, 2. Кога ми се ръцете? Хайде, бе, човек, бе, нямам 20 часа, бе. Гледай стана 20 Бе, часа. ще го поне по-графо. Не, като ти бия два шамара. 1, 2. Когато ми се хлъзга. Не ме интересува, не си какво. Това ли пиеш? Айде, аз така ще бия. Айде, бе! Не тази сметра, не тази. Айде, айде! Айде, бе! 1. Хубаво тука! И ти, някакво с хубаво, че глека и на да бъде тела. И дига за въздуха по.
Щупиш ръката. Ох. Щупи хладилника. Аре, дай следвата, бе, Гъско. Не. Абе, в газа ти. Твоя. Слагай тук. Ама леко бе, ще ми щупиш ръката, Едно. странно. 2,